не са достатъчни средствата и би трябвало да се отпуска повече за сектор сигурност, тъй като условията на труд, в които работиме, са мизерни, леко казано. Така че това се увеличават само заплатите малко на хората. От тук натам следва, че би трябвало да се увеличи бройката на надзорния състав между 700 и 800 човека. Това е едно от най-важните неща, тъй като не можем да ползвам отпуски, извънреден труд имаме много и затова би трябвало да има повече хора. Това увеличение, което беше гласувано от Министерски съвет, ще доведе ли до изравняване на финансовото възнаграждение съответно на вас, служителите в затворите и на охраната, която е в съдебната система, с вашите колеги от МВР? Достатъчно ли ще бъдат? Ще се правят разчети. Може би няма да се изравнат съвсем точно, но поне ще бъдат близки едно до друго. Заедно с заплатите в сектор сигурност, които са. Смятате ли, че това е нормално при положение, че извършвате една и съща дейност? Служителите МВР и вие като служителите в затворите? Не е нормално, разбира се. Разбира се, че не е нормално, тъй като работиме с един и същ контингент в различни етапи. Заедно с колегите от МВР, те ги задържат, идват после при нас. Колегите от охраната също минават през тях, тъй като конвоират съдилища и така нататък. Протестните действия ще продължат, може би, така да усещам аз, след като всички изисквания, които искате, не са изпълнени? Това ще се реши в петък на събрание в Пловдив. Там ще се събираме синдикалните дружества с техни представители. Ще имаме отговор в петък след обяд дали ще продължим с протестните действия или няма да продължим.